Намираме се в нов обект. Тук ще изготвим интериорен проект, строително-ремонтните дейности са поверени на нас и ще изготвим мебелите. Апартаментът е на ниво шпакловка и замазка. Имаме изкарани изводи за ключове и контакти, като част от тях ще запазим, а други ще променим. Хайде да разгледаме заедно какво ще представлява интериорния проект. В антрето сме, като по проект изработихме портманто с предвидено място за сядане. До него сме изработили гардероб с място за съхранение и за да запазим една по-красива линия, изработихме декоративна етажерка, за да усвоим правилно пространството. За по-плавен преход ще премахнем част от стената от двете страни, а тук отляво ще монтираме гардероб за съхранение на принадлежности. Ето тук ще бъде кухненската част. За повече уют и стил сме избрали два основни цвята. Сиво-бежов цвят и цвят дъб Давос трюфел, а за акцент сме избрали маслинено-зелено. Интериорната линия продължава и зад TV зоната в маслинено-зелен цвят и продължава с плавен преход към антрето. Тази стая е предвидена за домашен офис. Имаме предвиден Г-образен гардероб с интегрирано бюро и витрина с LED осветление. А в минутите за отдих сме предвидили и зона за релакс. Съвсем скоро започваме работа по този проект. Харесайте видеото, последвайте ни, за да сте в течение с всичко ново, което предстои. До скоро!